какво мислиш, има ли бъдеще полиграфи? Печата изчезва ли с в новите? Казват, че изчезва, но като гледам списание, вкъщи, примерно, на магазините, пълно с списание, реклама, разбира се. Да. Обаче единствено, аз спомня, като излизат моите модели коли, правят шоута, страшно много списания за колите. Видите, отиваш какво? Вече няма, да го питаш, почти всички казват, че ще намалят много моите пари. То е интернет, то всичко е там. Въпросът е дали интернет е некролога на списанията, на вестниците, на книгите? Мисля, че да, аз имам случай. Дъщери има, те не са заинтересовани, те са в парка, във вашия бизнес. И двете, едната е професор по Бостон университет, а другата е музиканка. Точно какво прави, напишете името ми, ще ви кажа, аз не знам. Пишете книги, двете, а вън аз къща така написам. Много е лесно, ако имаш баща консерватор, децата ти няма никакъв проблем да бъдат либерали. Просто така. Тя историята на комунизма тръгва от там. Бати си Егиос писа. Бащите им. Бащата на Егиос. Да. Благодаря, че той тръгва за се бори за пролетарска война. А искаш ли момичета да наследат това? А искам, но те въобще нямат интерес. Защо? Разкажи тази история. Те са в арта. Добре, хубаво. Изкуство. Водейки там, даже цялата гимназия идва там на посещение в фабриката. Учениците, голям интерес, моите въобще дай на театър, музика. Тая малката има 80 трофи на пиано, първа сватка, малка. Тя е специално пиано. 80 награди, да. По-интересното е, че се различават много и от политическа гледна точка. О, да. Той е твърд републиканец, ама ние либералите от всякъде. Че Гевара ми героя. Така ли? Да. Ти не си ми разочарал? Да. Че ти бегаш от комунизма, те от тия ти харесват комунисти. Сериозно? Еми сериозно, аз не знам. Тя иска малката, всичките на този свят да сме равни. Да сме равни. Комунизъм. И сега... Чакай, това е много интересно. Защо в Америка се появи сега комунистическата идея за равенство, за това от Обама или дали от правителя? Ами сега, ако гледате нашите кандидати от Демократична партия за президентски, които ще бъдат следващата година, имаме 20 души кандидати. Да. Само да ги слушам. Не аз. И всичките до един чисти комунистическо разбиране. Само ще дава, всички обещават, това медицината без пари, образованието без пари. Всичко без пари, откъде ще вземат тия пари, от богатите ще ги вземат. Тите богатите, те дават, до кога ще вземат от богатите. Няма да се дават. А той Бърни Сандърс е... Той е по-Тодоржиков, по-комунист. Той минава Тодоржиков. Тодоржиков първо време се помни, даваше една последна тъдничка. Трябва да се работи, трябва да, нали, ти нямаш пари, бе. Да, кой ще даваш ръка, нали? А той е наше, нали, наше всичко... Какво промени Америка? Ти като си отиваш там, тя е най-свободната... Аз това ми е борба за избори, за борба да станат президент и се готови да обещават всичко на избирателите, за да се изберат. А вие знаете, бедните са винаги повече от богатите. И умните са по-малко от глупавите и така е. Да. Искам да ми кажа, защото тук наистина пък това е... не всички го разбират. Тръмп какво направи за бизнеса? Защото ти си негов фен. Не бях 100% негов фен. Аз съм републиканец, но не гласува за него. Направим. Ще кажа защо. Много е важно какво говориш. Един ще каже едно, друг ще каже друго. Други хора различни. От моя гледна точка ще кажа аз какво мисля. Аз не мисля, че е честно. Нали, преждневните бизнеси, нали, знаеш, както тук имате такива бизнеси, мисля, че той е доста послъгва.
Е, да, през 10 години фалира. Да, той фалира. Не, фалира с по няколко милиарда. Не, той фалира по няколко милиарда и успява да ги възстанови. Как ще стане тази работа? С отстъпки. Да. И също много тия всички президенти или големи хора имат фондации. Да. И тия фондации какво правят? Примерно сега аз може да се направя дарението, което дадах, аз искам да го включа по някакъв начин да предпадам от такси. Толкова гидам в Америка няма проблем, обаче тук в България пробва с червен кръст, пробва с църква. Обаче за да ги дам тия пари, те поддържат половината или това отдържат и кога ще ги дадат, нямаш контрол вече. Да. Ако съм в Америка, те тук даже с ваша адвокат говорихме, най-добре е вика да са там фондация. Ако са там моя фондация, не сложа примерно 1 милион долара, 100 милиона долара, както всички големи правят, ще си дитаква от таксите. Такси, обаче тая фундация, тя е като корпорейшн. Да, да. Обаче трябва на нея се слагаш президент, вице-президент, касиери, контролер, да. Да. Обаче какво правя примерно на Клинтън? Знаеш какво има на него президент на фундацията? Дъщеря. Слага ги на големи заплати, други родини. И той сложи, да речем, 20 милиона в фундацията, от тия 20, той и команда, откъде се дава. Заплатите половината си отиват на заплата на тези, на неги говорят. И въобще е законно крадене на пари. Както Клинтън го направи. И Клинтън и да. Така, кажи сега, кажи, значи мен тук се пак е бизнес организация, да. И за нас е интересно какво направи, както казваш ти, Тръмп, дали е най-чистия, най-честния човек, да. Няма. Но важно, че той направи някакви полезни неща за бизнес. Сега, моя гледна точка. Да, от това гледна точка, разбира се. А той, мен ми харесва като човек, като мисля, че не беше честен. Но за бизнеса и второто нещо, той имаше проблеми и с ръководителите на републиканците. Това не слуша никой. Така е. С републиканците. Точно така. И прави каквото си иска. Обаче, като крайният резултат за Америка, в момента най-ниската безработица, стак марката най-горе, въобще с тия, които анулира тия договори, които имаме в Мексико, ги ликвидира. С Китай имаме проблеми още. Обаче, примерно, една кола в България, в Америка, ако отиде да се продава в Китай, примерно, те ми ще кажа. Там, ако струва 50 000 долара, там го продават за 150 000 долара. А наша кола, ако дойде в Китай или Япония, струва 20 000 долара в Япония, при нас се продават 18 000 долара. Само да подбият пазара. И всичко това, а ние нямаме право да слагаме такси на техните коли, а те имат право да слагат такси на техните коли. Как е стало това нещо, не знам. Но много, много unfair. Unfair, нечестно. Нечестно. Обаче това го промени се. Да, и аз виждам сега, че бизнесът в Америка подкрепя Тръмп. Да. Ако стане, ако са новите избори, нищо не е сигурно, 100%, но аз мисля, тия, ако нямат някакъв по-сериозен кандидат, демократите, мисля, че Тръмп пак ще спече. Въпреки, че е малко... И то много лесно. И то много лесно, ще спече. Понеже хората им дошло от тук с тия такси. Нашата Америка, нашия дефицит е повече от всички държави за тези заедно. Да, 22 трилиона долара. И всеки ден върне, аз очаквах, като вземе Тръмп, нали, властта, аз мисля, че ще намали, там го подкрепя, ще намали дълга. Продължава да се увеличи. Аз само ще допълна, аз преди години, като идвах тук, и се възхвалява Америка. Така, нали, иска да стане. През живота беше добър. Се иска да, викам, Америка, това, България да стане като Америка. Обаче в последно време изглежда, почва да става обратното. Америка почна да става като България. Нали? Както проявяват на комунизма. Ще вземем парите от богатите, ще ги раздадем на бедните и ще станем всички равни. Те ги взимават богатите, обаче бедните ви, къде са парите? Ми са вами равни, и ви нямате. И уния не. И ние нямате. Равни сме. Да, горе от същата работа. Кажи ми, когато отиваш там 60-те години, кое беше така най-лесното за правене на бизнес? Аз не мисля да бъда откровен.
мисля, че разликата е много голяма между днеска и тогас. И тогас. Преди днеска успява, имате винаги има, да. Но трябва да ги търсиш. Мисля ми е средата, като бизнес среда, колко лесно се правеше бизнес при 60-те години и от тогава, когато свършва, да кажем, 90-те. Аз не мисля, че беше голяма разлика. Трябва да намериш. Това, което правиш, трябва да го познаваш първото нещо. Не тук, като на времето отворят фабрика, партийният съвет там посочат кой трябва да бъде директора, но този директор ти няма хабер от нищо. И за това удобно на това да реже. Докато там ти не можеш да функционираш, ти не можеш, ако не познаваш бизнеса, ти си обречен на гибел преди да си го почнеш.